Здравейте, боксери, здравейте, боксери, аз съм Марто 98. Тук при мен е Дилянчо. И сега това е едно информативно клипче на нашия профил. Аз съм написал нещо като не обявам и информация. От днес 4.07.2012 до 9.7 няма да се кажат клипове. Днеска 6. От 4, когато сложих тази информация, беше 4 и съм писал днес. Няма да се кажат клипове, чакате на 9, т.е. геймплей. Иначе аз днес качих, сега ще ви покажа едно клипче за нашото ново интро. Сега ще кача това информативно. Значи на Терария ще правя по-често, на Майнкрафт един път в седмицата. Те дори, чакайте само да видя на нещо. На фишинга 2 епизода на седмица. И чакай. Може. Моят приятел Дилянчо също ще снима. Той може да не е по-редовен и на мултиплеер. Само че къде е мултиплеер, да. Не снимаме ли епизода? Първия. И така, очаквайте епизоди обаче на 9. Значи очаквайте към 5 или 6 клипа. Но така трябва да стане, защото нямаме време да качвам всеки ден. Така че от период от 5 дена някъде към 5-6 клипа. Може и повече. Те са 1, 2, 3, 4, значи не толкова. Към 5 или 6 клипа. Но сега ще направя още клипове. Днес е 6.07.2012, очаквайте се 3 дена. Всички клипове по на 15-20 минути ще се качва клип. Може по на 1 час. И това беше от мен. Довиждане до следващият път, май хора.